Така, ето го компресорчето. Да започна за колегите да покажа едно по едно местата на връзките и кое какво е. Отдолу се вижда моторчето, което е от хладилник. Вижда се смукателна тръбичка с филтърчето, което е от бензин за автомобил. Нагнетателната тръбичка с първата връзка. Един тройник, от който излизат две тръби. Едната отива в този възвратен клапан, втората отива горе и се качва в този клапан, който изпуска налягането след като компресора изключи. Така, след това от възвратния клапан тръбичката минава и отива в долната бутилка и оттам започва пълненето. Виждате, отпред има манометър, едно ракорче, една връзка, която стига до втората бутилка. Има един тройник и една тапа, която евентуално може да и послужи да сложите някаква друга връзка. Така, продължава нагоре, също с едно разклонение, двойно, като тръбичката от него отива в пресостата. От пресостата с един тройник се е хванал и отива вече в манометъра за налягане. От манометъра за налягане, виждате и това тук, е предпазния клапан, който е на 9 атмосфери. Така, връщаме се тук на двойната част. От двойника втората синята тръбичка се качва и отива в регулатора на налягането, който има кранче и отпред също още един манометър. И след това вече е извода за пистолетите, които сте решили да поставите. С общи линии, това е устройството на компресор. Сега ще изпусна малко въздух, за да спадне налягането и да чуете колко силно се чува компресора. Така, пресостата включи и ето това е на целият шум, който се получава при работа. Така с компресора може да се работи даже и по обедните часове, когато всички в кооперацията или наоколо спят. Вярвам, че долу-горе бях полезен. Приятна вечер на всички.